Кризна ситуация, голямата авария. Кредитната си карта, бързо дай мия. Парички за палави, игрички за пички. Други бързат до пън, две петички, а тя под свички. Подкачен на леглото, иска с парички да я пълно деколтето. Готино е било по времето на Живков, сега цепил стотинката на две fuck off. Какво ще правя сега? Не знам какво. В дома нямам никакви ти, брато. Как ще е весел сега? Денят ми като ми липсва кинти. Какво ще правя сега? Не знам какво. В дома нямам никакви ти, брато. Как ще е весел сега? Денят ми като ми липсва кинти. България как да я наричам не зная. Тук съм роден, но още съм от тая. По купони и по барове да скитам, да са весели съверти да пея искам. Парите както винаги са най-големия проблем и този ден. Пак смешен, пак no money man. Част от вината е наша. Умния за чужбина заминава с две-три думи казано. Вече всичко е банално. Ще ви факам анално, това прозвуча гениално. До ден днешен не съм се чувствал така. Депутата парите взема и отзад ми фака. Какво ще правя сега? Не знам какво. В дома нямам никакви кинти, брато. Как ще е весел сега? Денят ми като ми липсва кинти. Какво ще правя сега? Не знам какво. В дома нямам никакви кинти, брато. Как ще е весел сега? Денят ми като ми липсва кинти.